Здравейте всички, това е моето синче Виктор. И с него ще се разберем, обаче имаме спор. За това купче на Рубик, което е 3 по 3. Той казва, че ще го нареди под една минута. Аз казвам, че ще го нареди за повече от една минута. Така, сега ще се хванем на бас. Аз ще разбъркам купчето пред вас. Аз се залагам 30 лева. Аз 10. Той залага 10. 10 лева залагам. Аз ще го разбъркам пред вас. Нали, аз ще го разбъркам бавно, защото не съм майстор като него. Да видим той за колко време ще го зареди. Готов ли ти е таймера, моето момче? Качане, да. Добре. Не са полезно. Ето, мога да ви покажа. Слагаш ръцете, вдигаш, вземаш да редиш, върви времето. Наведи малко надолу да видят хората. Наведи надолу. Ето, времето се върви. И като натиснеш с двете ръце и си го наредил, времето спира и за колко си го наредил. Добре, значи аз преди това трябва да разбъркам хубаво купчето. Колко време ми даваш да го разбъркам? Вече объркам 30 секунди. Добре. Само да ето към едно букуче, може да го махне? Махни го, къде? Че ме дразни. Добре. Перфекционист съм. Перфекционист си, да, тати. Сега ще го разбъркам колкото мога. Ако някой от вас може да го разбърка по-добре, нека заповяда и да зафани на баса с моето момче. Да видим кой ще спечели. Така. На колко години си, Викторче? На 12. И половина. Така. Аз смятам, че го разбърках достатъчно добре. Някой, ако има нещо против, да каже. Така. Ето, чакай малко, моето момче. Така. Заповядай купчето. Разгледай го и засичаме. Ама да засичаш на апарата. Да, Давай. Колко време мина, моето момче? 29 секунди. Съжалявам, приятели, ама заповядай, моето момче, да скупиш нещо за Коледа. Той спечели, няма какво да направим. Таки.